Някой е с... Здравейте хора, днес ще правим, ще играем с Степчо и с Понеже Степчо, он е клип, там аз по принцип горе-долу разбирам от YouTube, мога да се оправям, но там където може да редактирам заглавия и всякакви глупости, не ми даваше. Добре, браво на него. Ама вече, като го сложих частен, сигурен ли си? А какво значи само избрани хора от вас? Не знам нищо. Какво значи само избрани хора от вас? Не знам, не съм сигурен, не знам какво значи, определено не знам английски. Определено не съм добър на компютри. Стъпче, моля ти се, кажи ми. Без ирония, моля ти се. Аз дори не знам какво ми говориш. Аз нещо тук се кефам, живота и край. Павка, моля ти се, ти ми кажи. Питай Павлек. Крадеца. Какво значи, частен видеоклип, само избрани хора от мен да могат да го гледат. Аз как мога да избера? О, аз къде излетях? И сега, какво ти покачи, като да си избрал никой, то никой няма го гледа, следователно, какво ти покажа? Да праси, благодаря на Бога. Желираното Бенджи пиши. Къде го? Желиран кофеин. Той е тук. Аз нямам помпа в себе си. И мен не ме интересува. Трябва да убия хора с асалт райфъл. Павка, ела при мен, за да се изстреляме. То стреля. Трябва някъде мога и да си наема баунти. Бате, оцелях. Let's go. Не знам. Аре, давай, стрелвай. Бате, някой има ли хилове? Не. Аз нямам. Той моя асалт райфъл беше гати бавния. Ох, човек. Добре, че е банан. Да, хора също можете, ако искате да се абонирате. Чакай ти да снимаш видео. Не, брат. Аз береш шарк от Китай. Не, Михайле ми взимай нещата. Ръка медалона. Взех патроните. Не, аз си ги взех. Събера материал. Не, напротив, взех ти патроните за помпата. Павка, откъде мога да си наема баунти? Михайле. Аре, те са взели медалона, аре, давайте. Аз само за малко няма да мога да говоря. Чакайте само секунда. Вярвай ми, живота ще бъде много по-добър. О, човек. Дете един? Ей, чакайте, бе! Не мисля, че искаш да... Ето, готово? Това много тежко го изгърбих. Те, тук е. Тук е. 50? 50 имаш шут, имаш шут. Тук става Бенджи Фиши срещу Монграл. Бенджи Фиши срещу Монграл. Аз следващата игра ще се снимам видео, да знаете. Не. Аре, изчезнали, бе. Изчезнали, бе. Добре, тук има митици. Не, Михайле, дай го, аз го убих човека. Добре. Ама ми дай синьото SMG. Хора, някой ще дойде ли с мене? Помпата искаш да кажеш? Да, тя е в мен. Добре, явно никой не ще се хилне. Бате! Не! Хора! Бързо идвайте! Не, свърши. Това правим. Павка, малко помощ. Кракна го на 15. Това не отива в YouTube. Това определено не отива в YouTube. Коч за безсмъртен ли се мислиш? Това е брат ми с нея. Системата. Павка, аз имам системата. Имам системата. Помощ, Михайле, на никой не му пука. Идвам. Дай, нали!
тия имботари? Какви са тия имботари? Това прелеоне от тия зрици. Някой ми взе колата по носът. Боже мой! Сега искам да спечих. Да. Аз го имах и материалите. Да, брат си откраднал от моите материали, взе си от моя снайпер. Те хората направо си ме обраха. Та епик помпа си беше наистина чест да я получа. Павка, идвам към теб. Михаиле, няма никаква надежда в тебе. Ти без това си супер слаб. Да, знам. Именно. Да, знам, че аз съм убит. Да, Стечо ме спектейтва. Да, и направо ме е срам да те спектейтвам. Степчо, изпе да ме спектейтваш. Найде Михаил не е на 0. Ама брат. А между другото, помните ли ония път, дето някакво... Аз, нали, трябваше да ме ребутвате, вие все пак ме ребутнахте, не ме ребутнахте и аз просто си гледах YouTube на телевизора, като накрая не направихте Victory Royale с преса. Помниш ли пак? Не. А той Михаиле, ти брат, ти се появяваш за пръв път на този месец. Не е така, не. Да. Павка потвърди, че не е първият път. Не е така. Добре, айде, трети път, четвърти. Какво като човека или да му се играе играта, или като има други задължения, защо да е такова? Да, все пак. Аз имам други задължения, ама си намирам време и за игра. Ама може моите да са повече. Бате, има един точно там! Точно същия буклук ме уби. Точно същия буклук ме уби. Ти не ме интересува. Брат, трябва да го унищожиш, иначе си я уби. Ето той ме уби. Унищожиш, иначе си я LGBT. Степчо, не е приятно така. Повярвай ми, винаги работи. Брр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 rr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 r
Буквално no reaction. Да. SMG-то. И снайпер. Сами снайпер. Вместо митик. Вау, Михайле, гениален. Не вместо митик, не съм казал вместо митик. Казах, исках да кажа вместо батутчето, но това... Не мисля. Брат, павто ще ни изкери. 100% ще ни изкери, брат. Павто ще ни изкери. 3000%, бате. 10, 100 хиляди, 30 милиарда. Хиляди. Колкото щеш проценти, бате. Сигурен съм, че ще ни изкери. То не е, че всяка игра не ни кери. Да. Това вече аз трябва да си го призная. Че съм слаб. То по принцип и аз си знам, че съм слаб. Да, то всички си знаем, че съм слаб. Той Преско си ми го каза. Добре, ти не си като онзи глупак, който беше ребутван на всяка цена. А той идва към тебе и веднага, щом види, че те има и той веднага бяга. Павеле, няма никакъв смисъл да работиш. Не, Павеле, отстрани! Отсякъде. Сега отивам в лобито и започвам клипа. Не, няма да правим никакви видеа, сега не ме интересува. Станах насран позор. Да, сега тази игра ще ни е добра. Повярвайте ми, повярвайте. Надявам се. Кълна се, че няма да ми е добра играта. Аз ще трябва вечера. Да знаете, ще изчакат. Или пък просто ще кикнам. Да, сега ще се опитам да направя подкаст, т.е. да, видеото. И хора, ще има още една игра и ще спирам, защото просто... Не съм започнал видеото. Не ме интересува.
Да, хора, сега ще давай реди. Ще има още една игра. И да, и ще се надявам да направя, защото няма как да ги правя 60 човека, да ги направя едно в 60. Докато брат ми умира и докато ми брънкат, че единият е по-слаб и кой е по... и ми разказват някакви случки от преди 60 години. И да, ами ще давай реди. Само секунда, започвам видеото след 3, 2, само секунда. И здравейте, приятели! Сега ще играеме Fortnite. Да, както преди съм имал на Among Us видеа, на Tom of the Mask. И сега е време и за Fortnite. Да, ето го един мой съученик приятел. Да, който сега ми е модва. Така, абонирайте се. Също и за пропавката BG. Се абонирайте непременно. Непременно. Да. И може да гледате и миналите ми видеа, но съветвам ви също Stefan Plays Games има повече такива видеа и като цяло, да. Къде ще скачаме или ти още не се такова? Още не ми е заредил. И приятели, сега матч квеста, драйв, Fencing Fields. Да, Fencing Fields трябва да съм да го намеря. Ето тук предлагам да скачаме. Просто там имам квест, да. И приятели, може да пишете долу в коментарите според вас, трябва ли Epic Games да влагат на в Creative маповете и повече в Battle Royale. Според мен трябва в Battle Royale, просто понеже те вече започнаха да... Казвам... вече забавиха Battle Royale. Изоставиха първо Save the World, с което самия Fortnite почна. И сега сам на UEFN понякога. Или на Creative мапове, да кажем Blue vs Red. Crazy Red vs Blue, Insane Red vs Blue, KFC vs McDonald's, куче срещу котка, котка срещу куче, вълк срещу лисица, лисица срещу вълк. Да, буквално това е просто смехотворно. Epic Games вашето име, да. Google, не знам, това са много тъпи според мен това. Сега, впрочем, по принцип екрана ми е по-голям, просто понеже... златно нещо, брат. Падна ми се златно на Soundtrack от нормален човек. Не се ме тапиш, не се ме тапиш. Не. Боже мой, добре. Боже, ти не се шегуваш. Сам да знаете, аз не съм много добър на Fortnite. И ако искате още стримове на... и като цяло видеа на Fortnite, може да... Чай, ти сега стримваш или... не съм сигурен и аз какво правя. Браво, Мишо. Я, Ева. Не стримваш. Ева. Моля? Ева. Аз имам едно мини. Ще ти кажа една... Ела, чошко. Чошко. Добре. Не бе, защо го щупи бе у мен? Нали целта? Давай, че ти е бил боса вече. Добре. Добре, предлагам. Те да го оставят на лайк и след това да... Брат, той беше точно не знаеш. Буквално на един. Аз имам сайт EFO. Така. Дай първо да ходим към порта. Искаш ли... Аз само един Big Shield. Само един Big Shield трябва да... А ти ли взе медальона? Не. Да. Взех. Беше един... Брат. Аз имам такива батучета, но не знам за какво да ги... айде за това. Така.
Ами добре, ти дойде. Така. А сега има... да, взех митика, взех. Окей, ела. Само секунда. Според мен лично, вие може да си пишете мнението долу в коментарите. Според вас, новите снайпери счупени ли са или просто са силни? Според мен са счупени. Те са счупено силни. Къде са? Дай към сейфа, ако спомняш на къде беше. Ела. Аз не си спомням къде. Моя матч квест майче трябва да разруша постройки тук. На врагове май. Да. Ела. Не, просто постройки ми трябват. Сам да взема чиста. Тук има... И синя помпа. Ама не от спамещите. Аз сега трябва да разрушавам постройки. Де факто да събирам материал. Кола 2 ми включва. Помпа. За мен пистолетчета. Не отстъпвай на степщо. След тази игра. Добре. Ето най-счупените снайпери в играта. Ако искаш. Да. Така, сега... сега ще... сега... си нещата. Степчо, после ще 5 минути и вече ме изоставихме. Да, няма да чакаме постоянно. Аре, ти си играй нещо... Ти си играй на нещо... Аз само пак ще си направя квеста, за да взема много моля. Само да... Аз малко тъпо се държа с Стефан, ама... И той се държи така с нас, така че е комфортно. Той даже по-гадно се държи с нас, така че... Нали? Ехо. Да, само секунда, почти съм си направил квеста. 20 от 29. Вярно, по принцип, нашия Степчо не се държи, казвам най-приятно, но Стефан от Б клас, камо ли Стефан от Б клас. Мисля, той не се държи много, не се държи много, според мен. Да. Така, качих левел. Аз си направих квеста. Ела, не спомням. Ти се ли лилавата помпа? Лилава помпа? Не, аз обичам спамещите. Аз спамещите обичам. И аз също сега по зиплайна по зиплайна се върна. Връщам се по зипла. Да, знам, не ми трябва да се хилвам. Яйла. Ти си купил това ли? Не съм купил тя бъдата съм. Да. Прикол 64. Сега Валю, доколкото видях, нещо пише. Абонирайте си за неговия канал, Валю нещо пише. И един човек гледа. Абонирайте се за канала му. И канала те, брат, и абонирайте се за канала. Без да се казва как се казва. Чакай малко. Валди Вал Про 328, той си го пише. Чакай, искам да видя нещо. Павка, кажеш ли? Да, ще чакай само да те мютна през... карам... Отивай към файта. Исках просто да ти влезна да си гледам стрима. Добре. Аре де. Това са инсейн блоковата. Той не разбра какво се случи. Исках аз да го снайпна. Не, едно е.
Брат, то дори не може толкова бързо да ми изпиша кой се набива. Яйба. Тук има спамеща помпа. Ето, взех си, да. Или Да, не, идвам. аз това малко водка. Не, аз съм на 200. Тук има ми да си ги направя на 6. Добре. Опява. Там хора. Бокс. Добре, аз не съм никак добър на Fortnite, така че това майчо сега ви е ясно. Айде, позиплайна. Зоната идва, зоната идва. Да, ще съм да това. Това горе. Аре. Също се аре към хората, които са с това. С медальони. Добре. Там. Май. Аз със снайпер ще ги огледам. Не, то сега няма, не можеш да ги видиш. Девет кила не е зле. Да, от които аз съм направил 0, макар. Ти сме по-модно. Крак. Де. Слива се отрефи. Има снайпери. Тук има. Добре, поне и аз съм снайперист. Снайпериста с медальон. Да уточним. Откъде? Можеш ли да ми маркираш? Не знам. Ой, шкика. Така. На здраве, на здраве. Аз го видях. Там! Къде? Червената маркировка, не се показва. Чакай. Добре. 63. Що беше? Дай, пушвай. Брат, трудно е да играеш да кихаш едновременно. Боже мой. Добре. Остави зоната. Аз съм какнат. Краки той. Добре, тежко мислях. Аз съм дете. Добре, не съм. Медальона го взимай, да. Предлагам да бягаме. Аз вече нямам да си лютвам този път. Добре, почвам, аз не съм играл от адски много време и... да. Тавка, имаш ли импулски, шоклейвки, нещо? Имам такова. Crash Pad Junior. Но да си ги пазя за напока, защото... После не знам какво... Нали, по-добре да бягам. Имам двама човека, които гледат. Брат, и сега ще ме... Да, аз съм един от другия, най-вероятно Стефан. Спрете да ме спамите! Павка, защо си АФК? Павка, защо си АФК? Ще се снайпнат. Да видим дали ще ме само пами още. Аз се отрайфвам. Аз имам митик. Абе, аз не съм си използвал митика. Сега ще се стегна. Сега ще се стегна. Трябва да се стегна. Аз не трябва още Crash Pad. Да, те са много хитри. Само аз да видя колко. Много са добре според много са хитри. Тук има им шоклейвки. Чакай, как нещо ще бъде хитро. Хитро направено.
Я в атаку. Аз със снайпер ще се опитвам да дърна хората. Да знаеш, не я блокнах, просто такова. Кое? Яна, защото ме спамеше, просто я раму френдна, защото ме изтрасна. Да не си помисля, че съм я блокнал. Охо! Хора! А Павка тя не ли говореше? Абе, на тебе. Не, защото най-вероятно това гледа стрима. Стефан гледа стрима и да не почнем да ме вече има три човека гледат. Когато им тежко на спамна, идва. А, не. Трънки, на никъде не идва. Оп! Давай, ела, следвай ме. Ей така. На 9, 28, 1 HP. Буквално е на едно. Искам да го видя, за да мога да го снайпна. Къде ще отидеш? Пикакс. Не, господи. Аз точно нямам нито един кил. Ей, там има човек. Ей, там. На там. Ей. Другия чочко. Аре, иди. Крак. Здравейте, мили Първи ми кил. моите Кой ми си. прати? Павеле, Янчето искаше да играе с теб. Защо не я покажа? Защото ме спами докато играя. Павка, тук има рифт. Ела, да, рифтвай. Само секунда. Ми рифтвай. За пръв Аз път. Павка, аз ще Това ми съм... прати. Този играта ми прати За френд пръв път Мишо е... Чакай, какво? Оп, хора. Павеле, защо Мишо е с митика? Понеже и Павката има митик. Трънки имам. Така ли? Митика трябва да е за Павка, а медальона трябва да е за Мишо. Нищо. Добре, аз съм на адски малко. Справедливо. Боже, на мен екрана сега ми е адски малък. незаконно. Павка, убили ги? Аз убих единия, не. Ама другия не знам къде. Някъде избил двете. Те сервайват него. Крак на едно. Дет. Другия идва. Просто е незаконно Михаил да е с митика. Вало казва да ти каже и той да и ти да стримваш. Павле, вземи си Legendary Assault Rifle от човека, който Мишо уби или не ти уби. Аз отварям, знам. Отваряй го. Имаше по-слаб от това, дето беше. Не, Мишо май. Да, същия съм. Да. Защото е доста по-добро. О, бе, брат ми, сега как ми... Тън. О, фи! Какъв хедшот. Знаменцето е готово. Павел е с 2 медалиона. 3. Вау, Павел е най-хубавия ейм на земята. Знам. Вземи си снайпер и го сметни. След че ти да видиш, можеш да направиш това. Да. Аз не обичам да играя в на Мишо. Браво. Аз искам да развивам акаунта на Яна, то дори не ми дава да влезна в партито. Брат, развива си го, защото трябва и аз да... Имам точно един кил, много съм добър.
Брат, имаме 19 кила, общо не е направо. Ги пропиляхме те. Павка, трябва да бягаме на зоната идва. Да, бе, знам. Колко са зоната? 2. Спектът. Не, той просто незаконно Михаил да е с 2 саут райфла. Просто е незаконно. 2 саут райфла ли? Точно. Чакай, трябва да го видя това. Просто е незаконно. О, леле, незаконно е особено Михаил да има хубави оръжия. Леле. Затова вече Epic Games ще баннат сума пъти. Там има защото по-слабия трябва да има по-лош лут. Ей там а по-добрия трябва да има златен. Как ги маркирам тия неща, братца? Ей там се играят тия FNCS. Аз бих си купил новия скин. Кой нов? Не е зле. Има нов скин. Той брат не е. Кой от всички нов? Тъпс. Да, аз 60 бил да сложих под земята. Оф, козела, Чочко, козела е убит. Правим Виктория, правим. Няма разлика така и тук това са Мишо лобитата. Да, ще гледам. Аз колко ще айде, направихме Виктория. Приятели, надявам се да ви харесва. Абонирайте се, харесайте и чао, абонирайте се и за Павката. И да, хора, това беше за днешното видео, както и Мишо казва. Аре, чао.